Здравейте! Днес ще ви покажа как се теглят субтитри от даден български сайт. Примерно влизате в сайта sub.sap.bz и пишете на даден филм. Да кажем, примерно този. След като изтеглите субтитрите, ги запазвате в дадена папка. Не е определено каква. Влизате в папката и давате на самите субтитри Extract Here. След като дадете Extract Here, се появяват два файла. Този, който ето този файл, след като пуснете видеото, се премества върху видеото и субтитрите се появяват на екрана. Това беше от мен. Чао! Здравейте! Днес ще ви покажа как се теглят субтитри от даден български сайт. Примерно влизате в сайта sub.sap.bz и пишете на даден филм. Да кажем, примерно този. След като изтеглите субтитрите, ги запазвате в дадена папка. Не е определено каква. Влизате в папката и давате на самите субтитри Extract Here. След като дадете Extract Here, се появяват два файла. Този, който ето този файл, след като пуснете видеото, се премества върху видеото и субтитрите се появяват на екрана. Това беше от мен. Чао! Здравейте! Днес ще ви покажа как се теглят субтитри от даден български сайт. Примерно влизате в сайта sub.sap.bz и пишете на даден филм. Да кажем, примерно този. След като изтеглите субтитрите, ги запазвате в дадена папка. Не е определено каква. Влизате в папката и давате на самите субтитри Extract Here. След като дадете Extract Here, се появяват два файла. Този, който ето този файл, след като пуснете видеото, се премества върху видеото и субтитрите се появяват на екрана. Това беше от мен. Чао!